или с колата след малко. Това е човек от екипа на bezdiagnostics.net. Кажи ми какво предлагате и как помагате на хората да си купат една кола. Значи едната ни от услугите се казва предпокупателна инспекция. Там гледаме пълното техническо състояние на един автомобил, включително реални километри, удари, пълно техническо състояние, двигател, кутия, спирачна система, airbag, текущи грешки, история на грешки, живи данни, сравнение с референтни стойности и тестове на всички възможни компоненти, включително дюзи, турбо, вериги, егери, да не изброявам, има много компоненти един автомобил. Правим пазарна оценка на база на проблемите и дефектите на автомобила. Тук вече сме купили тази кола, нали? Тъй като ти си професионалист, искаш ли да ти кажа как я купихме? Насляпо. Онлайн, да. Тук виждам леко луфт, тези елементи със сигурност са свалени. Тези фарове, тая броня сигурно се прави. Виж ли луфта тук? Това са дреболии. Сега тук по окачването виждам леки забележки, ръжди и букуци. Спирачките също така ще им предстои скорошна смяна. Но това са дреболии, да кажем. Видях иначе стъклата, челното е сменено. Тук имаме същи наченки на корозия. И тия дискчета ще трябва с накладките скоро да се сменят. Ако те бех взел точно като я купувахме... Искаме още отстъпка, ще само ръждите коментирам в момента. Аз не можах да разбера, че спирачките и те са за... Виж сега, ела ти обясня. Виж самия диск. Тук как не е спирал добре, виждаш ли го? Виж сега, някой си купува кола, обаче не иска да ти плати, разбираш? Има и такива хора, да. Как да разбере дали спирачките са му за смяна? Е така от само себе си. Значи мери се самия ръб на диска, ние в момента го правим набързо, но тук самия диск и накладка не са спирали добре. Виждаш ли, че има остатъци? Виждаш ли го отвътре? Тук е гладък диска, тук се вижда, че не е спирал добре. Виждаш ли го? Виждам го, да. Коли с корозии и ръжди избягвайте. Корозията е доста скъпа за ремонт. Тук имаме теглич. Теглич е уморил кутията, двигателя и спирачната система. От това също се иска отстъпка, между другото. Казвам, като колата е с теглич, искайте значителна отстъпка. Тук също има корозия. Това, между другото, е бронз за печки. Бояди са ли са да прикрият ръждите? Доста хитро и ефтино решение, между другото. Да, и тук гледам има наченки на корозия. Това също е прикрито умело. А да те питам, този промокод за какво е? За Proof, за Genesis. За много сайтове го има. Без сталто, ако се интересувате да... За нас обаче нашия промокод е по-голям. Да. Колко процента отстъпка ще получат хората, ако решат да ползват своите услуги и да... 20% без значение коя от двете услуги използват. Дали предпокупателната инспекция, където ще видим пълно техническо състояние, удари, ПТП-та и така нататък, или имат текущ проблем с автомобила. 20%, без 20 промокод, звъните или в сайта си запазвате час и казвате промокода, за да имам предвид, че са дошли през тебе, нали? Иначе тук по колата нещата са сравнително добре, не няма нещо, което да ме притеснява. Важното е двигателът да е наред. Защото там са много скъпи ремонтите и ще... Абсолютно, да. Я запали. Добре. Нищо плашещо не чувам така на първо време, но сега официалният Volkswagenов инструмент Volkswagen Odyssey, за всяка марка има официалния софтуер, ще покаже скритите грешки на автомобила. Ще видим и километрите и ти предлагам да се прехвърляме вътре вече. Ще тръгна от там, че имаме и хубави новини. Автомобилът е на реални километри. Т.е. Васко е ударил джакпота, както от казината машинките. Проблемите са по тоци. Ето тук имаме проблеми с комуникации, с тоци, липсващия телефон. Те неща оправят ли се лесно? Тия неща може и да не ги оправят. Те не са фатални. Не са по шофирането на един автомобил. И колата е имала заводски телефон, който липсва. И оттам няма сигнал телефона. Ето. Едната грешка гласи телефон, радио, но сигнал communication. Сменена е мултимедията, затова също няма комуникация. Фаровете имат система за чистене с вода, за пръскачките. Има реле, което е дефектно. Реле for Headlamp Cleaning System. Хубаво е да се смени. Той има отворена оксена верига, сменя се релето. Тук имаме една грешка, която е хубаво Васко да я оправи. Много е дребна, но може да му направи много големи бели. Грешката е горивен сензор номер 2. Значи горивният сензор мисля, че е в резервуара на тая кола. Fuel Level сензор 2, при него има отворена верига, окасена верига и реално той е хубаво да се смени, за да е абсолютно коректно да му показва нивото на гориво във всеки един момент. Васко да остане някъде на пътя да вика пътна помощ. Да. Така? Не е нищо скъпо. Има проблем с клапите на климатика, дясна клапа, лява клапа. Те смесват температурата и позициите на въздуха. Най-сериозните са климатика и... сензора за гориво, но нека продължа. Имаме още неща. Проблеми с алармата, че няма сигнал комуникация. Големия проблем, който виждам тук, освен тези неща, другите, които казах, са с електрическата ръчна. Ето електрическата ръчна. По двигателя колата няма проблеми. Дюзи, егери, всичко си функционира правилно. Казахме реални километри. Това са в общи линии нещата. Да кажем, е хубаво да оправи електрическата ръчна, климатика, сензора за горивото. И това е горе, да. 1000 лева. Мисля, че ще му стигна, да. Това е в общи линии, ако имате нужда от предпокупателна
инспекция, да видим пълно технично състояние, удари, ПТП-та, реални километри или имате такъв проблем, сме на среща. Покриваме всички марки. От Volkswagen до електромобили. До 2025 от 90-та. Всички марки и модели на пазара. Бензин, дизел, хибрид, газ и така. Иконката. Иконката е винаги плюс. Защитава водача от пакости. Добре, мерси, брат. Благодаря. И отново, нали, най-добре е това нещо да се прави преди покупката на кола, за да избегнете и да свалите цена. То по този начин мога да си избиете и услугите. Не, виж си избийте услугата в пъти, защото ние правим пазарна оценка и примерно колата, ако трябва да се свали 1000, 2000, 3000 лева, тя услугата е на символични пари. Услугата започва от 50 лева и нагоре, зависи каква е колата, стара, нова, година, модел и така нататък. Ферари, ако Ферари няма за 50 лева, как да гледаме? Да. Ние се връщаме към Харман. Та вие видяхте какво има вече, но